Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия на AgroTV. Аз съм Владимир Христовски. Следват акцентите от деня. Изпълнителният директор на Агенцията по храните е освободен от длъжност. До 20 декември земеделците могат да подават възражения по допустимите за подпомагане площи. Кандидатите по мерки 10 и 11 доказват, че са преминали обучение. Земеделските стопани вече могат да проверяват дали заявените от тях площи попадат изцяло или частично в обхвата на специализирания слой физически блокове и площи допустими за подпомагане за кампания 2022. Справките се правят в системата за електронни услуги на Държавен фонд Земеделие. Ето и подробностите. Ако има несъгласие с посочените данни, в срок до 20 декември тази година, земеделците могат да подават възражения, както от личните си профили в системата за електронни услуги, така и от публичната част на системата. Образци на възраженията ще се генерират автоматично и ще се приемат в областните дирекции земеделие. При затруднения при проверките на данните или при подаването на възраженията, фермерите могат да се обръщат за помощ към областните дирекции и общинските служби земеделие. След разглеждането на всички постъпили възражения ще бъдат подготвени и окончателните специализирани слоеве, физически блокове и площи допустими за подпомагане за кампания 2022. На базата на тази информация Държавен фонд Земеделие ще извърши финалните оторизации по схемите и мерките за плащане на площ. Земеделските стопани поели едногодишен ангажимент по мярка 10 – агроекология и климат или мярка 11 – биологично земеделие от Програмата за развитие на селските райони през кампания 2022 и такива, които са поели двугодишни ангажименти по мярка 11 през кампания 2021, са длъжни най-късно до 31 декември да предоставят пред Държавен фонд Земеделие документ за преминато обучение или доказване на опит в извършването на дейностите по направленията, които са избрали да прилагат. Заместник-председателят на Националния браншови пчеларски съюз Сребрин Илиев коментира важността на това обучение, но акцентира и върху това, че няма адекватно такова за пчеларството. Това е едно специализирано обучение, което всички кандидатстващи по като биопроизводители трябва да преминат по агроекология и всички биопроизводители. Трябва да преминат това обучение. По-интересно е специфичното обучение по пчеларство, което ние имаме големи проблеми в България. Това е един минимален курс, който трябва да изкарат, който ме лъжи паметта. Той е задължителен. Всичките биопроизводители, които кандидатстват по мерки за програмата за развитие на селските региони и за стратегическия план, трябва да минат такова обучение. То е безплатно. Провежда се от лицензирани центрове, лицензирани организации, които да проведат това. Това е минимално, това е едно минимално обучение. Подобно обучение провеждат и всички кандидатстващи, и сега, което върви мярката за млад фермер. Те също минават на такова минимално обучение. Говорим за всички земеделски производители. Това е още от доста време го има като задължително и почти не познавам хора, които сега ще кандидатстват и да не са го минали. То беше и в миналия програмен период, предишната програма за селските райони. Така не, че почти според мен на 90% от хората са го минали и тези, които сега кандидатстват, мисля, че много малко ще са новите. В крайна сметка, хората, на които предоставяме публичен ресурс, дали те са пчелари или не, когато трябва да имат нужното обучение, нужното образование, за да могат ефективно и ефикасно да усвояват средствата, които им се дават с цел опазване на публичния ресурс и крайната цел, за която е предвидена интервенцията или дейността. Необразовани и неквалифицирани хора няма как да усвояват средства, те просто ги присвояват. Това е доказано от практиката. Близо 400 животновъди, членове на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация от цялата страна, присъстваха на годишната среща на организацията. Целта на събитието беше да запознае животновъдите с новостите, които ги очакват в новата обща селскостопанска политика. Тази годишното мото беше овцевъдство и козевъдство в новия програмен период, мерки и схеми за подпомагане и развитие. Започваме от една от най-тежките болки,
Това е липсата на земя. Липсата на пасища, липсата на обработваема земя за българския животновъд, който го поставя в неизгодна позиция и в една зависимост към фуража. Така че това ще бъде една от основните теми, които се дебатират. Проблеми с наемането на пасища, липсата на земя, съответно санкции, неяснота има по много от предстоящите мерки и схеми. Голяма част от тези мерки, които влизат в новия програмен период, ще бъдат насочени към площи, площни плащания по една или друга екосхема. Така че една такава липса на земя води до задълбочаване на дефицита, на финансовия дефицит в стопанствата. Има редица мерки, включително по направление директни плащания и програма за развитие на селските райони, от които българските овцевъди ще могат да се възползват. Разбира се, базовото плащане е това, което остава, както и до сега, както беше и до сега, 48% от бюджета на директните плащания е предвиден за него. Има и редица мерки, редица интервенции, които стъпват на вече съществуващо законодателство, включително и за животни, млечно и месо направление, включително и за такива в планински региони, по които те ще могат да получават финансиране. Като наистина интервенциите са разработени така, че да не се завишават, да не се различават толкова много в сравнение с това, което прилагат земеделците към момента, тъй като секторът е така по-специфичен и всяка промяна, всяко сътресение предизвиква така увеличаване на разходи и притеснения за овцевъдите. С заповед на служебния министър-председател Гълъб Донев, от длъжността изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните е освободен Христо Вълчанов. Поста заема досегашният заместник изпълнителен директор на агенцията Иван Шиков. Промяната е по предложение на служебния министър на земеделието Явор Гечев. Европейската комисия одобри стратегическите планове по общата селскостопанска политика на Италия, Кипър и Малта. Те са на обща стойност от над 30 милиарда евро. Планът на Кипър, финансиран с 373 милиона евро, цели да поддържа устойчивостта и конкурентоспособността на селскостопанския сектор. Около 155 милиона ще бъдат отпуснати в подкрепа на доходите на фермерите, за да подкрепи производството на сирене халуми, основният кипърски селскостопански износ и регистрирано защитено наименование за произход. Планът предвижда по-специална помощ за сектора на овцевъдството и козевъдството. Управлението на водите и опазването на почвата са идентифицирани като основните предизвикателства, които трябва да бъдат преодолени. Кипър ще инвестира в напояване и ще насърчи фермерите да възприемат по-устойчиви земеделски практики. Земеделската земя, обработвана по биологичен начин, също ще се удвои. Италия е един от най-големите земеделски производители и преработватели на храни в общността с много разнообразен селскостопански сектор. Своя план, който е на стойност над 26,5 милиарда евро, Рим предвижда да въведе таван за директните плащания, а малките и средни стопанства ще получат преразпределително плащане за постигане на по-справедливо финансово подпомагане. Около 800 000 фермери ще получат специално финансиране, за да участват в инструменти за управление на риска, така че да се справят по-добре с нарастващото въздействие на неблагоприятните климатични събития. Като част от екологичните си ангажименти, планът на Италия има за цел да увлече площта с биологично земеделие до 25% от земеделската земя. Планът ще насърчи стратегии за местно развитие, достигащи до 56% от селското население чрез местни групи за действие. Малта, която е най-малката държава в Европейския съюз, ще получи 122 милиона, за да се справи с предизвикателствата, свързани с ограничените аграрни площи. Планът на Валета подкрепя инвестиции в пътната инфраструктура, както и водния сектор. Днес е Световният ден на почвата. Той се отбелязва в над 150 държави. У нас се организират редица инициативи, свързани с опазването на почвата. Двудневен форум в столицата организират от Института по почвознание, агротехнологии и защита на растенията Пушкаров. Национален форум Почва се провежда в Националния дворец на културата. Хоро за почвата е мирна демонстрация пред Народния театър Иван Вазов. Статистиката показва, че над половината от обработваемите почви в световен мащаб вече са деградирали. Затова в новата обща селскостопанска политика върху опазването на почвите е поставен специален фокус.
Десислава Кабурова, младата фермерка от пазарджишкото село Мало Конаре, е таз годишният български претендент в 8-я Европейски конгрес на младите фермери, който ще се проведе на 7 декември в Брюксел. Проектът на българката е за хидропонно отглеждане на оранжерини и зеленчуци. Модерното съоръжение от 8,5 декара е изградено през 2019 година със средства по програмата за развитие на селските райони. В стопанството целогодишно са заети 21 работника. Фамилията е в бизнеса от 15 години и освен полски оранжерини и зеленчуци, отглежда зърнено-житни и протеинови култури, както и семкови овощни видове. Отивам да представя държавата с моето родно производство. Там аз представям не само България, представям мен самата си като физическо лице, семейството ми, моето производство, моята история и така. Вече по Кликпът ми е публикуван в страницата на Европейския конгрес. Също така искам да кажа, че съм изключително изненадана и много щастлива. Първия клип, който се публикува от всичките европейски държави, беше точно моят, българският. И така, до момента гледам, че само аз съм с оранжерийното производство. Все пак аз съм първата дама, нали, която отива в Брюксел. До сега преди мене са ходили колеги и мъже от мъжкия пол. Аз съм първата жена, нали, която отива да представя България. Идеята на този конгрес е, че всяка година в края на годината се прави това грандиозно събитие, в което всяка една държава изпраща свой успешен фермер. Там се разглеждат клиповете и се оценяват, като са три категориите, в които ще има класирани победители. Тоест Европа търси своя най-успешен млад фермер всяка година. За да подкрепи фермерите във връзка с високите цени на електроенергията, австрийското правителство през следващата година ще задели 120 милиона евро, които ще бъдат разпределени като компенсации. Изплащането на целевата помощ ще стане на два етапа – през първото тримесечие и след това през второто полугодие. Основната цел на правителството е да гарантира продоволствието в страната, а от компенсациите ще се възползват всички селскостопански производители. На първия етап всяка ферма ще получи по 100 евро, независимо от обработваната площ или отглежданите животни. Освен това, в зависимост от размера на стопанството, то ще получава определена сума, която да намали сметките за ток с 10 цента на киловатт-час. Сумите през второто полугодие ще се дават според потреблението на електричество в енергоинтензивни сектори, като задвижваност ток напояване, проветряване, охлаждане или сушене на продукция, оранжерийно отглеждане на плодове и зеленчуци, аквакултури и други. От Земеделското министерство са изчислили, че едно средно голямо стопанство с 40 хектара земя и годишно потребление от 2400 кВт-часа би получило 248 евро помощ от държавата. Животновъдна ферма с директни продажби, 12 млечни крави, инсталация за сушене на сено, 12 хектара зелена площ и потребление от 50 000 кВт-часа ще получи 4400 евро. Френската багета, наричана у нас франзела, вече е част от нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Решението на Организацията на Обединените нации за образование, наука и култура предизвика бурна радост не само сред френските пекари, но и в цялата страна, която смята този вид хляб за един от своите символи. Още от епохата на просвещението пътешественици от цял свят разпространяват славата на уникалния хляб, правен във Франция. През последните години багетата преживява истински ренесанс, не само защото се състои от само 4 съставки – брашно, вода, мая и сол, но и защото предизвиква пекарите в цялата страна да се съревновават кой приготвя най-хубавото тесто, най-хрупкавата коричка и най-пухкавата среда. В същото време индустриалното производство отива все повече на заден план, а занаятчийското майсторство е издигнато едва ли не в култ. Франция дори има национална служба за мониторинг на хляба, която е съфинансирана от гилдията на пекарите. Завърши централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си. Подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика. Така се разделяме. Приятна вечер!